Какво има там? Тук. Какво има дядо? Муса. Дядо прави клипче. Здравей, дядо Коледа. Коледа ли, бабо? Няма. Къде е той? Къде е дядо Коледа? Няма. Ами хайде намери го, дядо. Намери го, бе, бабче. Здравей, дядо Коледа. Той е паднал, бе, бабо, дядо Коледа. Искаш ли да ти го дам? Ела да го видиш къде е. Виж, баба ще му го даде. Той е паднал отдолу, бе, бабе. Ето го. Ето го. Сапа. Какво има, бабе? Сапа. Има шапка. Сапа. Къде му е шапката? Кой? Ти харесваш ли го, дядо Коледа? А ти имаш ли шапка, дядо? Сапа. Ти имаш ли шапка? Къде е твоята шапка? Сапа. Точно така. Сапа. Да, и дядо Коледа има шапка. Да. Таки сапа. Дядо няма шапка. Деди няма шапка. Само стретете. Да, Сапа. само дядо Коледа има шапка. Баба няма. Баба няма. И баба няма шапа. Деде. И деди няма шапка. Само Дани има шапка. И... Сапа. Сапа. Да, и дядо Коледа, да. Сапа. Шапка, да, шапка. А там какво има на елхичката, дядо? Вау. Какво има дядо на... Вау. Вау. Топки ли има дядо? Тук. Тока, да, топки, дядо, много топки има. И какво друго има? Тук. Топки? Свети ли? Елхичката свети ли, дядо? Дани? Дани, я виж, баба, какво има. Не. Флашечка. Баба. Какво има, баба? Какво има? Баба. Баба. Вау! Дай сега цъмка на баба. Обичам те. Обичам те, слънце. Да го махнем ли? Къде да го сложим? На елхичката ли? Дай, баба, да го сложим на елхичката. Добре, баба. Хайде, ще го сложим на елхичката. Да, Тука? добре. Ето сега баба ще го сложи. Ако успея да го развържа. Бабаче. Къде ще го сложите, дядо? Тук. Къде е тук, дядо? На елхичката? Хайде, кажи чао на клипчето, дядо. Кажи чао на клипчето, дядо. Тук. Чао, чао. Баба. Не мога, баби, да го развържа, миличък. Ще ми трябва повече време. Тук. Вау. Вау. Пака. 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 Падна ли, дядо? Падна ли, дядо Коледа? Тук. Така да го сложим правичък. Хайде, Така ли е? готово. Хе-хе, баба го сложи. Готово. Кажи чао сега на клипчето. Кажи бай-бай. Кажи, дядо, чао. Какво има там? Звездичка? Какво е това? Звездичка ли е? И топка. Тук. Тук. И звездичка. А това сърчице ли е, бабе? Ти. Сърчице. Се. Сърце. Да. Тук. Още една топка. Тук. И сърце. Тук. И друга топка. Ох, ако че изям. Тук. Красавецо.
Айде, кажи Красавица. чао, дядо. Кажи чао, дядо, с ръчичка на клипчето. Бай-бай. Кажи на апаратчето чао. Ей, какво прави? Ау! Красавец! Ти си красавец! Да. Ти си красавец! Да! И много си скромен! Само, какво правим? Само Гуси, баба. баба, гуси. О. Муа, муа, муа. 5 минути. Уау! Ей, глизан. Уау! Уау. Уау. Уау! Уау. Уау! Уау, сладък! Уау! О, ще го изям! О, ще го изпапа, баба! Чакай да махнем очилата. Кой удари на баба нослета? Чукай. О, наистина ме заболя Данилчо. Баба. Баба, боли така, баби, да я те удриш. Само цунка, само цунка. Лекичко. Сам, лекичко цункаме сам. Полека. Дяволче! Ей. Ей, този Дани. Хубавия Дани. Как казва кака, бабо? Тоз Дани. Аби, чакай аз да ти кажа, чакай да ти кажа, аз ти... Чакай. Шапа. Шапката падна. Падна ли шапата, баба? Ей, божите. Ето, готово. Какво не? Та много